Ето ни и нас в последната част на нашето хубаво предаване. Вчера не ни остана време да видим любопитния материал от поредицата Мистичната България, уважаеми зрители, в който Ирена Григорова ще ни направи сега свидетели на древен тракийски ритуал, който се практикува и днес. Той се извърши миналата неделя край Етрополе и за да го заснеме, екипът ни буквално затъна до колена и премина през много сериозни изпитания. Вижте! Ако се чудите какво прави на този кален път тази горка женица, в момента е 7 часа сутринта. Ние сме в Етрополския Балкан и катериме нагоре към върха Светия Танаси, където се правят специални ритуали в почитане на бог Сабази. Започна празненството. Аз докато стигна, хората накладаха огньовете, сипаха ракията, засвири духовата музика. Изобщо празникът тече с пълна сила. Вече шишовете са готови. Ето там вече чакат да ги сложат на жърта. Повече за празника и за ритуала ще ни разкаже писателя Христо Буковски, който изследва древните традиции на българите от много години. Отидаме да го потърсиме. Здравей, Христо! Здравей! Разкажи ни, защо сме тук и защо сме с брашлянови венци на главите посред зима? Това е един удивително съхранен обичай, който, за жалост, само тук е съхранен. От цяла България, само тук на този връх, на Етрополе го празнуват. В Сабази е слънчево скален бог. Това е времето, когато започва събуждането на природата. Това е времето, когато идва пролетта на светлината. До истинската пролет има повече от месец и половина, обаче вече слънцето е друго. Светлината си е сменила. Ето ние по пътя вече видяхме как са се показали кокорячета. Специално за това място има една народна песен, която е пеят една група Оренда от Етрополе, в която една девойка, която така нещастно влюбена, останала неумъжена, моли като сетна молба нейните родители да изнесат тялото и тука при Сабо. Траките му казват Сабо и с викове Сабо го посрещат. Тук, където е мястото, светилището на Сабо, да донесат тялото й и да го обкичат с брашляни кокичета. Сабази е един от най-старите тракийски богове. След него, всъщност, наследява неговите качества бог Дионис. Да. Това са някакви ритуали, които са вече на 3500 години, така ли? 3500 години, да. Предполагам, че в по-старо време това не са се правили тия кръвни жертви, което сега е свързано с това печене на шишове, което е всъщност наследство от дионисовските мистерии, да се разкъса обредния бик и още полусоров да се нанизва така, да се яде от шишовете. Родопе се говори, когато тя се замогнала и вече станала много известна дама, тя подарила в един от едно от светилищата на Дионис една дозина железни шишове. Ние сме ви разказвали вече за Родопис. Родопис е тази тракийка, която според Херодот и други древни автори отива в Египет и като приказката за пепеляшка се жени за един фараон, защото един орел открадва нейната пантовка. Та всъщност тя е принасяла тези шишове в знак на благодарност към тракийските богове. Да, към боговете. Тук хората продължават да си ги правят на дървени пръчки, което говори все пак, че те си носят остатъчно тази вяра, която е свързана с по-старото време, пред желязното време. Ние сега стоим на място, където е било някогашното светилище. Но след това, когато са дошли вече християните, те са направили тук църква.
Те са знаели колко е свещено това място, колко е важно за местните хора, колко е дълбоко залегнало в душите им и те са продължили тези. Общо взето, известно е, че свещените територии се наследяват. Там, където е имало древно светилище, има и елинистично светилище, има после християнско светилище, а на много от нашите земи след това са добавили и такета, тюрбета, вече от следващия завоевател. Но практиката е, че тези територии са специални, те са свещени и хората не ги забравят. Ето ние сега виждаме колко много хора идват тук, колко много хора опитват да празнуват. Айде, Жоре, давай да си ходим. Индиана Джонс. Е тук пред вас, Индиана Джонс. И понеже ние сме Кашкавал планинари, разбира се, с оператора Жорто се загубихме планината и стигнахме до циганската махала на Етрополе, където да са живи и здрави тук хората, ни спасиха с по една ракийка. Така се измъкнахте от тази кал тука, майко. Тията нас да ни помага. Здраве. Амин, дай Боже. Амин. Ето. Кво? Демонстрира екипа на предиобата всеотдайност. Всеотдайност, да. Така че ние им дължим благодарност. И признателност, за което благодарим и се радваме, че сме заедно.